Намираме се в художествена галерия Балчик. Сградата е строена през 19 век и от 1987 година е художествена галерия. За съжаление, през този период от 1987 година до 2013 година не бяха правени ремонти, поради което в един дъждовен ден бяхме длъжни с колегите да приберем целия фонд от втория етаж, защото се наводни. Изхвърляли сме с кофи, с легени през прозорците. Първоначално 2013 година беше направен покривът на галерията, след което тази година, 2015, на 26 юни, официално беше открита галерията с новата си визия, която радва абсолютно всички. Кмета се удържа на думата, каза, че ще има европейска галерия и мисля, че всички гости и жители на Балчик се радват на хубавата галерия.